Айде, лапритичо, бързо. Трябва да знам кой как се казва и защо така се казва. Как се казва? Ники. Добре. Така, къде е пилоната? Бирати? Бързо! Първи, втори, трети? Така, всички се подреждаме да ми даваме една пилона. Всички където съм аз. Не, Косо си седи там. Сега. Първо, преди да започнем да се състезаваме и да играем игрите, трябва да отправим пожелание на Косио за рождения ден. Да не забравяме защо сме се събрали, нали така? Значи, всеки един от вас идва при мен и на микрофона отправя своето пожелание и след това скача в басейна. Става. Първи е Сашо. Идва е Сашо насам, приятелю. Я да видим сега какво си намислил. Искам да му пожелая много здраве, късмет добре дошъл на моя рожден ден. И сега Сашо скача в басейна. Браво! След това е Емо. Аз пожелавам на Косио много здраве, късмет, щастие, пари, всички цифрочни. Входно пожелание. Благодаря за побяда на моя рожден ден. Скок в басейна Емо. Я да видим твоя прекрасен скок. Следващия. Пожелавам най-много здраве, късмет в училище и изобщо навсякъде да е най-добрият. Благодаря. Заповядай на моят рожден ден. Браво! Скок в басейна. Следващия е Ники. Аз пожелавам на Косио да е жив и здрав и да ме щасти да живее 100 години. Благодаря за повярване на моя рожден ден. Следващия е Калуян. Много шири. Тези, които са минали с пожелание да пазят тишина, за да може да чуят пожеланията на другите. А ние какво ще пожелаем? Ние какво ще пожелаем? Благодаря за повярване на моя рожден ден. Браво! Дара! Така сериозно. Благодаря за повярване на моя рожден ден.
Браво! Кой ще си вземе игра, ти имаш много щастливи училище. Благодаря на Бояна и на моя родители. Така, Деян. Добре, чудесно. Сега вече можем да започнем игрите, нали така? Ния. Ти участник. Ти си капитан на отбора на Карибските пирати. Така, разделяме се на два отбора и трябва да вървите по тях. А как ще знае, че е пипната вече, Сашо? Слушай внимателно условието. Аз те гледам като вървиш, нали така? Значи един по един ще вървите, така че няма проблем. Така, и тук идвате. Това е много лесно. Значи това е работа. Така, но ще стане много сложно сега след малко. Заставате на два от островите, аз ви подавам една топка и трябва да оцелите тотема точно тук. В черева точно това. Давам ви една топка, стреляте. Така, след което стъпките продължават в тази посока. Така, ето, слабена стъпчица, което значи, че трябва да стигнете до обръча. Стигате до обръча, който може да върти обръч, взима и ми показва как върти обръч. Който не може, просто дига обръча и с въртелини движения. Май тук има тотеми, не е като до няма. Бързичко и го връща обратно на място. Моето така. Всеки един от вас трябва да си е намерил една утешителна награда. И от сега ви предупреждавам, че наградите са еднакви, за да не се кажа. Различни са по цвет. Да не стане бой. Готови ли сме? Играта не е за бързина. Всичко става много бавно и много лесно. Посоката, в която е право, ето. Сега направете място, никой да не тръгва. Той си минава през тунелчето, бавничко, лекичко. Минава през другото тунелче. Грешка. Така. Пуска се. Добре. Нищо. Не, много е готов. Особено ходенето на ръце. Така. Ето там ти е топчицата. Опитай се да оцелиш черепа. За малко. Добре. Сега. Обръч. Не можеш да въртиш. Нали само момичетата му. Добре. Значи го взимаш и така леко. Искам да въртя. Аз мога да въртя. Точно така. Аз мога. За мен само, че не мога. Добре. Връщаш го обратно. Така. Продължаваш към стената за кафе. Така. Достатъчно. Стига толкова. Стига, не се каже повече. Спокойно. Аз дали държате. Браво. Така. Сега обратно. Обратно си избираш път. Този. Това си е негово право. Така. Сега скачаш в басейна. Аз почвам да броя до 5. Едно и ти си търсиш награда. 2, 3, 4, 5. Страхотно. Намери си едно балон. Браво. Така. Сега е, да, точно така, само дето са различни по цвята. Сега е Лиза кожи от басейна и тръгва Калоян. Камен. Извинявам. Да. О, колко си бърз, спокойно, внимавай. Леко. О, добре. Не дейте си толкова бърз. Не дейте си толкова бърз. Я да видим как стреляш сега. Можеш ли да въртиш обръч? Не, ще разреш. Можеш ли да въртиш обръч? Да, добре. Така, обратно. Ай, бързо. Стоп.
стената за къде на къде. Къде? Да се обърне. Така? Добре? Докъдето можеш, където да не паднеш. Докъде може так. Стига толкова. Стига да застана от тебе за всеки случай. Сега как ще слезеш ти оттам? Аз обичам. Как я мислиш тази работа? Аз обичам да се катеря по снега. Добре, пускам те. Сега избери си път. И ти по този път. Добре. Едно, две и половина, три, пет. Следващия. Дара тръгва. Качва се. Така, страхотно. Добре. Камене. Така. Качваш се на островчетата. Виж на островчетата. Стреляш. Сега ни показваш как можеш да въртиш обръч. Добре. Как можеш да приплъзваш обръч. Камене. Слизай от къщичката. Ще падаш. Много лошо ще падаш. Така, сега Дара ще ме покаже. Стига. Браво. Браво. Стига. Ето. Дара ви засрами всичките. Тя се качи догоре. Така. Добре, избирай си път. Избираш си път. Някога ще ти се падне. Може ли да ми го върнеш? Не. Кой ме снима крака? Капитане, дай малко пуканки. Не може! Ей, пуканките не са само твои. Сега предлагам ти да играем на една игра, която ви е много добре позната. Ако не стигаш, поръчам още. Ще си изгуби бебето на Косио. Какво е това? Да, вижте, какво ми се падна? Дай да го отворя. Изяшко, като много искаш. Аз съм динозавър. Оде, Майки, доколкото се... Може ли малко по-динамично? Честит рожден ден, Косио! Така го викаме всеки ден. Бързо, да чуя! Искате ли да ядете торта? Да! Колко много искате? Колко много искате? Феята дойде точно сега с нея, ще дойде и тортата. Но преди това искам да чуя колко много искате да папкате торта. Затропваме коласите точно.
Докато ти си намислиш едно желание, всички броим обратно. 8, 7 и когато кажа 0, си отдухва свещичката на тортата. Нали така? Внимание, започваме да броим сега. 8, 7, 6, 5, не ви чувам. 4, 3, 2, 1, 0. Страхотно! Сега всички деца си поемате дълбоко въздух. Задържате въздуха и когато кажа старт, Сашо изгоря. Така. И когато кажа старт, всички заедно старт! Добре. Криси, ще запазваш свещичката, когато ти кажа аз. Първо, да видя как си поемате дълбоко въздух. 7 глътки въздух. Така, задържаме въздуха. Криси запалва. Сега! Браво! И отново поемаме си дълбоко въздух. Бързо! Запалваме. И духваме. Браво! Браво! Бързо! Поемаме си дълбоко въздух. Запалваме. И духваме. Браво! Страхотно! А сега искаме ли торта? Да! Искаме торта! Докато дойде тортата, искам отново да чуя пожеланията, които отправяте на Косю за рождения ден. Да. Колкото е голяма шест. Жив и здрав, служа много мама и тати и да има много щастие в училище. Страхотно. Аз имам 17. Ирини? Честито рождение на Косю, да си жив и здрав и много щастие в училище. Браво, Калуян. Косю, пожелавам ти да имаш много щастици в училище. На мен и да имаш много късмет. Най-вече здраве, щастици в училище и много късмет. Браво, Ники. Сашо, ти какво пожелаваш? Аз му пожелавам да е здрав и да е много добър. И първото парче за Косю. После го все пак това. Да, и сега е После първото го ще после. Аз пожелавам Косю здрава, късмет, пари, щастици в училище и... Ама че много неща. Браво, страхотно. Я да видим сега. Деянчо. Добре. И какво пожелаваш? Пожелавам на Косю честит рожден ден, да е жив и здрав, да има още в училище, Заповядай. Да е жив и здрав, много щастици. Браво, страхотно. Всички ли имате тортичка вече? Да вдигнат ръце, които нямат. 1, 2, 3, 4 парченца. 5 торти още. И за малката летяща принцеса 6. Обратно е. Ето я там! Къде е летията? Тя лети от половин час, държи около нас. А тази пясничка знаете ли я? Слушайте внимателно. Припева със сигурност. Рожден ден е, ще ядем, вкусна торта с
да ядете с уста. Ете, когато кажа старт, парчетата трябва да бъдат изядени. Оставяме тук. Започваме с уста, нали така? Аз си варя косата. Старт! Дай, какво си изоставаш? Айде, пигате! Нищо не знае вашето. Иван, така прави. Само Ало, ръцете на гърба, Марти. Мога да изям повече. Колкото можеш. Писна ми вече. Родителите как е да ме бастират се? Я гледайте мене! Каме? Марти, ядеш с нос. Аз ям с нос! В детската е. Ами кажи му, че ще е такова. Идете му кажете, аз съм с Каме дете. стига, после ще яде. Шатето е там. Кой ще си намисли желание сега? Да нямате грешка. Аз измислям. Седне първи клас. Какво би? Айде, Може ли да се повтори? Аз го проспах. Никой не пя, къде е за Няма да ги чака цял ден. Честит рожден ден, Косьо! Честит рожден ден, мили Косьо! Честит рожден ден на теб! Намислям си желание. Айде, бързо! Коси, не така да го е така. Е така. Така. Насам. А ти знаеш от кога си се родил? Гаме. Браво! Айде и ние, бърже. Тя не може да... Тя трябва да реагира. Айде, да, направя така. Айде, духът. Някой друг да Духни. Хайде, духна. Браво. Какво И така до кога? Има си хлебки на магаз. Браво на Коско! И на камето, и на ние, браво на На всички браво. Не, ние можем така и да не е рязано. Как се радва на бабка? Торта правим с мамо.
бяха там и той си я пя. Ще я духне изведнъж. Няма да се. Цялата си ляла. Тралала, тралала, на рожден Няма да ядем, няма да ядем. Без крем. Това си чопна бая. Косо, ти имаш и такива косови... Тя от кога се мъчи да си чопне. Айде да се обръснеш накрая, да мога да гледам. Снимайте мен. Новините в 6. В петък се очакват валежи. Добър ден, аз съм Пиратков. Аз съм Идиотков. Аз съм Пегаз и Жузов. Жузовски. Тя да е коша блъскаш. И сте той. Не така. Вие ще се сбиете. Добър ден, здравейте с новини. Така, както петък ще има. Петък ще има много лъвъци. Ето се играва телевизия. Това е камера за втора. Да, е вярно. В четвъртък ще е малко лъвъци. Леко, я да имаме кой идва сега. Очакват се леки валежи в четвъртък. Леко. Само на телевизия. Среща ще има леки превалявания. Това е. Коси Не имаш... сменяте програмата. Коси, честит рожден ден. Благодаря. Виж кои мустаки са. Виждам мустаките. Къде как? Я виж картичката. Да. Бандем. Тя познава ли те вече? Гледай, бе, затова се е върнала, нали? Погледни. Гледай майко, какво му е подарил. Какъв си бил? Много любов, сърчице. Много обичка. Какво се баба и дядо се почекава? Може ли да ти кажа здрасти? Ох, леле, момиче. Леля надръсна. Думай, че каква ще папка, мама? Тя се обърка. Какво да прави? Тя се обърка. Цял ден на студа. Цял ден на студа. не е студент. За какво? Ти видя ли какво Маника видя ли го? Тук е малко. Да, тя е гощна. Тя ми звъня по телефона. Се тук май не трябва да пазарува. Той е посрещнал преди. Почва! Сега те снимаш ли? Защото като лъжиш, краката ти се скъсяват и можеш да паднеш някъде. Защото когато лъжиш, ставаш по-малък и ставаш като джудже. Не можеш да ходи наляво и надясно, не можеш да лъжиш. По-бавно ходиш, можеш да тичаш и да бягаш. Много ниска, малка, с къси крака, като малко дяволче. Лице с злорадски очи. Рано или късно тя няма да може да избягва, да бяга далече и ще я хванат. И ще хванат този, който лъжи, че лъжи. Ще те хванат рано или късно или краката ще се смалят, както поговорката. Никога не ми си се изкъсявали. Не съм ли по-къси. Не съм лъгала много. Не съм лъгала много. Само на 1 април. Понякога да, обаче почти всичките пъти ме хващат. Ами поговорката, че на мъжата краката са къси, най-вероятно е вярна.
Тихо, тихо. Тихо, тихо. Тихо. Аз днеска закъснях. Тихо ти. Понякога да не я ще знам какво ще правим. Защото няма къде си правят гнездата, трябва да правят на покрив. Ще стане грозно. Ако няма дървета, няма да има по какво да се катаня. Децата ще лазят по земята. Ще бъде голяма скука. Ще ми липсва дърветата. Представям си там да има, може би, някоя къща или автомобил, паркирано нещо, дърво. Представям си гората като голяма пустиня, където има само трева. Нищо прилича на някакво запустяло място, където не живее никой. И все едно от отдавна от хиляди години е изоставено. Като пусто, всичко в коли, няма да има живот. Аз мятам, че дърветата с нищо не могат да се заменят. Малко, не мога. Кой папа? Дай да папкам и аз. Дадеш ли на Чичо да папа? Дай да папкам. Дай на Чичо да си Това иска повече около него да си. Да се съобразявам с него. Това пада маймун. Аре, Гося! Кажи бе. Я потанцувай малко. Как танцува бабо Ния? Как? Погледни Чичо. Покажи на Чичо. Макът си изпътя, така и. Ти откъде разбираш какво се случва точно? Как танцуваш, бабе? Как танцуваш? Кажи на Чичо как правят маймуните. На Чичо ми кажи. Питай я, бе, Как правят маймуните? Я ми покажи. А? Истинските маймуни как правят? Как правят те? Как правят маймуни? А! Така ли правят, Чичо? Беше идвам тук. Дай. Пас. Не, първо да Имате нов играч. по-голямо от вас. Да бия ли? Да бия ли? Малко вратата разширия. Да бия ли? Е първи балкон. В ложите. Браво, бе, някакво. Не, натам не. Едната с хлебчето, другата с кафето. Ния, а ти къде се бавиш? Това е възпитано чедо, това не е дошло от небето.
Кепи го за обектива, кепи го за обектива. Взимаме на чашите, защото лекна. Благодаря. Аля. Чакайте, жена. Аме си, како? Там едно се опитва да си лапна опашката. Да. Чакай, това. Чакай, ще го изплашиш. Не, как ще го блъсна, бе, татко? Не, виж майка му как ме изгледа. Диде, вземи ти. Ето това там какви тънки. Я виж каква е красива, като тигъра тая крава. Чак. Това малкото ми прилича на лъв. Ох, че красиво. Ленте, сладко. Чакай, спри. Ленте. Ох, много сладка душица. На едната крава е щупен на друга. Ох, много сладка. От всеки шум се пази. Изплаши А виж го. ли там какво има? Има едно още по-манинко. Две. Едно бяло. Ето ги. А наистина изглеждат като прада. Чакай. Такова, как се казва? Прайд. Прайд. Спри само. Ти галиш ли ги? Чак. Да, и садик. Чакай, бе, татко. Какво ил? Ми пикае. Ау, то отгоре гледай какво има. Има тубици. Това са номера. А? Номера са това. Ма гледай какви пълни вимета хубави. Дай уния манинките да видим. Ей ги. Тия са съвсем новороденки. Имаше едно бяло. Оле, тия са съвсем маниченца. Ой, къчо е това. Опа. Спри. Едно сме на сафари. Направо коси сме си на сафари. Защо не се обърна, бе, рожба глас? Опа. Права се с това. Представяш си? Да. А той мъничкото е до нея. Крамата е Христо Стоичко. А мама е риб. Диде, виж ги тук. Ох, тук и беличко има. Да? То виж го, че е като козле. Чакай, спри. О, милата рожба. Ох, че сладко. Айде снимай ги назад, че нямаме много лента. Назад. Да, половин сигурно караме. Гледай ги колко са много манинки. Виж, пресичат. С 10. Филбицина. Ма много таленца. Ей, тая пръв се път виждам. изсрала, виж и гъза. Косио! Виж ака. Няма да те погава. Не да. Е, така зимята, опашката, едното и... Косио! Малките са по-цивилизовани. Човек. Тук било топло. Къде намала детето? Къде съм? Толкова се преби. Къде съм аз? За да е по-романтично. Айде, рожби. Още.
А това е за параклиса. А, ето надолу е светлица. Айде да тръгваме към Тогава ще ти навръцяло. Помня. Завити се свят от чистия въздух. Гледай какво е. Сега си ти мажал. Аз си намазах очите, за да не слагам очила. Айде, не дай камера. И сега има много по-хубаво. Дани, аз не ти хора. Колко ще стоиш? Идвам. Това трябва да е Дани. Виж, че е изсечено. Не знам. И това ли е храм? Вижте, там има нещо като отвори. Хайде да... Дани, той тук има някакви ниши вечери. Някакъв става. Гледай какво е. Ти е тук. Вижте, дупки са. Тебе са те крили там. И е там горе има нещо като дупка. Айде да влезем долу. Спокойно. Да, направо. Май се влезем, ще да се спи. Да, прижми. Ти виждаш една костенурка върху главата. Хайде бе. Так. Ужас сте просто. Ехо. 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 Айде да ходим. Ние направо към пътя. Само, че внимавайте между... Внимавайте тук между камера. Не, по пътеката да минат. Коя пътека? По която дойдохме. Е, там отдолу. Мамо, там, там. Айде ти бол. Заваля дъжд? Да. Айде. Колко минути беше долу? Какво? Еми там някъде. Тракийско светилище. Злато клас селото. Сеноклас. И както обикновено, като се качим в планината, заваля дъжд. Защо на всяко гулкарче има води? Паяк отгоре. На красота. Аз не ме се изелявам. Наболяха ме кръста. Имам си игрушка. Хиба. Стигнахме рай. Ау, каква красота. Ето тук децата. Спри. Децата до тук. Ау, каква красота, гледай. Язовир Ивайловград. Може тук урва. Какво значи?
ти не дай много накрая. Там ли е Маджарово? Не. Не, мамо е там някъде. Колко път сме? Ивайловград, Гърция там. Предполагам, че по ясно може да няма море. Къде там, за Тония планина? Да. Да го видим. Виж ли бе какво е красиво? Да, много. И валите. Айде. Ето. Не сте? Ага. Ага, скалите, ето ги. Ходата от запад. Защото виж, Дани, това са колове на порта, гледай. И тук, и тук. Ето го. Там пишеше, че е имало гробище тук някъде. Ето и тук е имало някакъв кол. Само, че там е човек. Тати и тук е имало кол. Да. Героите са уморени от футбола, май. Да, аз съм против. И аз ще си махна. Не. Не така. Ще изтинете. Как се казваше това животно? Аз стига с това. Да, вярно. Така. Мамичка ме прати да прегора. Я видим. Катеричка. Чакай да снимаме Маджаро. От дъното на вулкана. Ние са в Маджарово ли сме? Да. Маджарово е целият вулкан. Но това е дъното тук. Значи от тук е почнал да изригва. Няма ли шояди коси? И река Арда. Коси, стой тук. Духи, внимай, кола идва. Като ми харесва, че не слушам 200 кг. А? От 200 кг да се описва. Е страшно за панорама. За широка гълна. Укритието за наблюдение на лешоядите. И цялото Маджаро. Целият крак. Да, има. Виждат се гръбнак.
Къде е гръбнака? Ми е там отдалеко гледа, ще видите. Отивай там при камен горе. Той се тръгна. Не Коса и този си мърда мамо главата. От тази страна. Я как да бива. Учениците се връщат. Добре. Те току-що ви пусна да ви пусна. Много ме яд, че не може. Ми не можем. Почти се сега нещо един тясно. Аз не ги виждам. Ето това е едното гнездо. И птицата се вижда вътре много зле. А това е другото гнездо, обаче хванах ги. Хубаво ли се виждат? Ами не така, както мамо на това се виждат, но се вижда легналата птица. После да ме го пуснеш. А другата въобще не се вижда. Другото, защото някакси си е свил го. А кой ти дава гаранция, че тия камъни са толкова отдавна? Учените. Ама те умишлено ли се сложи така? Да. Аз пък ще намерих камъчета. Браво. Виж. Магинка на Кромлекс. Погледна. Ето тук има едно. И е там едно. От ляво на храст. Еми ето го. Да. И там около дървото. Да. И там ли? Не, там около дървото. Е там. Е, тук и в двете имало такива жертвени деца. Това по кое време е било? Много време. 5-6 век преди новата ера. Оле. Те се жертвали детето. Ами е Маги да гледа. Много интересно.
скоро ли са се състояли ритуалите?